покорно изграждайки златистото негово руно. Аз съм нищо от нищото в настоящото битие. Пълно с безброй оправдателни грешници. Присмехулно наметнал кърмаза кютюрие, едва кретейки насрещу смахнати грешници. Аз съм глупакът най-лесен за спрягане, ти си човекът, готова ли си? Айде си лягаме! Аз съм човекът без кръвно налягане. Ако залитам, това е от глад. Аз съм глупакът най-лесен за спрягане с ЕКГ яростно избрягващо смрад. Аз съм човекът, когато не забелязвате, фукнали подир едри пари. Пука ми, че ме зарязвате. Пука ми, че чувам умри. Аз съм човекът без кръвна захар. Екологически високо изперкан тип. Лесно приемаш, трудно премахваш всеки нов политически стрип-тип. Аз съм човекът със смешната пенсия и все пак качен в интернет. Аз съм човекът прокълнат от вселенския як на покър с латната планет. Що се отнася до раково болните, с тях сме абсолютна махала. По-добре примахнете отровите, но кой би излезнал с вас на глава? Аз съм човекът лесен за свитване долу в ташките по време на сън, без никакво всенародно допитване, обявен за комунистически пън. Аз съм човекът, разчиташ на хората в този безумен властнически век и не си давам да ме еде прокобата на всеки докопал властта зевзек. Аз съм човекът, разчиташ на хората, аз съм поетът, говорещ за хората. Цезар. Стига ли то? Много силно. Това много ми хареса. Как се казва? Как се казва? По-културно бе. Евсиноград. Макар и подходящо окован бетон, брегът ръмжи подобно на кентавър. Напуснал своята подводна пещера, поради вулканично срутване поредно. Отминало е времето за пир, за сладостраста и за съблазни древни на царедворци гъркави змии и на поредното убийство по поръчка, което пък поетът Щатен ще възпей в героична ода за тиран. Морето се заяжда с брега, тъй както векове умее да го прави, но иска да достигне своя час, посочен чрез часовникът от бронз и мрамор. Витае някакъв неосезаем звезден прах, от спомени съставени причастие, от предположения изваяни от недомислия, от най-съвършен разврат изпълнен, предназначен да срине бъдното, което раболетно чака там не тъй далеч подир завоят на световната история. Един неосезаем звезден прах, какъвто само светите места познават, с доказан звезден произход, превърнат от реята в земна радост, възрадвана, че бурята руши оной, което времето е съзидавало години. Ето е от по-млади години, по една това. Показаха ми там един часовник на времето. Thank you.
Така, имам ли още време да прочета нещо? Ай да, да си начеш кръстите. Сега. Разколебаните деца не вярват. Разколебаните деца не вярват ни в Бог, ни в баща, дори не в майка. Страхът пред бъдното ги поразява, превръщайки ги в обществена утайка. Разколебаните деца навярно си въобразяват как някак си свят